Хайде, бързо нещо. Хайде. Точно това търся. Оле, любимото ми. Не е край, взимам го. Това ли е всичко, момичета? Заедно ли ще плащате? Ти защо си взела като моето нещо? Като твоето ли? Да, аз от сумати време си ползвам този балсам. Абе, моля ти се, от супер ти време си ползваш този балсам. Това даже е моят любим цвят. Да, обаче си е моят любим продукт. Да, бе, твой любим продукт. Да, моят любим продукт. Айде, моля ти се, айде, моля ти се. Няма да ще копирам, бе. Аз се е случило от това нещо. Момичета, какво става тук? Не се карайте. Ако трябва, ще я купим и на двете. Не сме дошли тук да правим сирокове. Абе, ти откъде се появи ми е много интересно. Да, ти ще ли казваш на нас какво да правиме? Боже!